Показваме пак атмосфера от протестите. Вчера имаше отново напрежение в някои части на страната. Опит за провокация, хаос или автентичен гняв. Или двете. Какво стои зад недоволството? Вижте кратък отказ от ситуацията, на която вчера бяхме свидетели. И след това ще коментираме с президента на КНСБ Пламен Димитров. Пламен Димитров, добро утро, здравейте. Добро утро. Това, на което сме свидетели, според вас какво е и защо се получи в момент, в който се обясняваше, че по-хубав бюджет не сме имали и вие самите синдикати също бяхте доволни от това, което като план сметка на държавата беше представено и се приема. Сме свидетели на блокада и на протести сега. Има обективни числа, които винаги могат да бъдат коментирани и да бъдат съпоставени. Те показват всъщност тези констатации, за които вие намеквате. И да, наистина, сметките на държавата за следващата година са едни от най-добрите за последните години. Това, което виждаме обаче в момента в цялата страна, според мен е една много ясна и категорична проява на недоверие. Т.е. липсата на доверие на гражданите към институциите и към част от монополните и други бизнес организации и структури, които водят след себе си нуждата от по-голяма и по-ясна прозрачност, според мен. Цените на горивата, всъщност, никой не обяснява как се ценообразуват в България. Хората не вярват, че това, което е по бензиностанциите в момента, е реалната цена на бизнеса, който всъщност води след себе си. Обясненията, виждате ли, дига се цената на петрола и това след нас води до тези новите цени. Тъй като минават границата към Турция, виждате една друга цена, която е малко по-различна, доста по-надолу. Тоест, за мен е обяснението за това как се формира цената. Това ще е вашия разговор, който току-що приключи. Как се формира цената на гражданската отговорност? Как се формира на всички застрахователни продукти? Как се формира цената на горивата, които ние не купуваме? Във всички търговски вериги, които има по някакъв начин съмнение, или не само вериги, има някакъв начин, би имало някакъв начин съмнение в гражданите, че тук може да има нещо, което не е ясно. И кой какво печели в края на гражданата, тая прозрачност, според мен, води след себе си и увеличаващи цени, естествено, води след себе си едно нарастващо напрежение, гняв. Хората не вярват, че това са реалните цени. И от тук нататък ниските доходи са пък основната причина, която ние 4 години, тук във вашето сме коментирали многократно, най-накрая тази комбинация води до автентичен гняв, който, между впрочем, със сигурност в този момент сигурно е организиран по някакъв начин. Аз не вярвам, че това е възможно. Тоест комбинация от двете смятате, че от една страна има организация, аз съм организирал протести на Николаев неведнъж в моя живот, в цялата страна и знам как се случва това. Трудно е да се случи в един ден, в един час, през Фейсбук, в 30 града и в повече, всъщност, ако няма координация между тези, които организират. Въпросът е, че дори да започне нещо... Той не е един. Въпросът е, различни в момента, различни граждански движения по места са във всички областни градове, но има обща координация, това казвам само. Явно и да започне от някакви ядра е достатъчно изнервено обществото. Много лесно след това хора автентично да излязат и да се присъединят. Тоест, абсолютно, причина има. Може да се... И тая причина са ниските доходи и отново казвам непрозрачността в формирането на някакви цени. Хайде кажете вашия прочит, понеже аз гледах едни план сметки, едни сравнения. Крайната цена на бензина в България и дизела наистина не е висока, но не е толкова висока. Имаше сравнение обаче, че колкото в Австрия. Само, че там голяма част от тази цена е акциз, т.е. влиза в държавата. Това, което плащаш като крайна цена, голяма част влиза. Тук се твърди, че като се сравни същата цена, 2,40 да речем на 2,40, че 1 милиард в Австрия влиза повече, отколкото в България. България влиза 1 милиард по-малко. Т.е. при нас нивата на търговска надценка са много по-големи. Вярно ли е това? Ме е трудно да кажа кое е вярно. За мен е нужно обаче регулаторите. Двата регулатора, Комисията за защита на конкуренцията, която регулира и би трябвало да регулира като цяло пазара. Те правят проверки, сега пак правят уши. Така да е, значи аз говоря на регулярна база. Значи тук хората искат, очевидно, ако не на седмична, на месечна база, когато има особено такова изострена ситуация, да се излиза и да се казва точно ясно кои компоненти по какъв начин формират крайната цена на бензина, на дизела, на газа и така нататък. След това, преди малко говорих тук за нещо много важно. Аз смятам, че тук не трябва да се подценява проблема с финансовата стабилност на страната в застрахователна сектор. Има проблем.
Обаче този, който в момента казва, че е на минус, трябва да покаже, да докаже с, не с една табличка тук пред вас, а системно, пред медиите, пред цялата общественост, с регулатора, пак отново, с Комисията за финансов надзор, че всъщност тук има системен проблем. И проблемът трябва да бъде решен, без да се вдига гражданската отговорност. Това трябва категорично ясно да кажем. Тук няма един лев възможност хората да поемат повече. Ако някой си прави сметка и ще вдига цената... И сега казаха сбърка до 500, че може да не е 1000 до 500. Значи половин лев не може да се вдигне повече и това е цялото предизвикателство. Според мен е тук и властта, и регулаторите, предполагам и другите институции, които са сериозни. Говоря и президентската институция, която през последните няколко дена дава ясни заявки, че трябва да се намесим в регулацията на тези обществени процеси. Сигурно трябва да седнат на една маса и да намерят изхода. От край на краищата изхода е да не се увеличава гражданската отговорност, нито един лев повече. В същото време финансовата стабилност за сектора да бъде запазена. Това възможно ли е? До сега това ни се представя или трябва да приемете текстовете? Според мен трябва да е възможно. Или става 1000 лева. Трябва да е възможност, според мен, и такова решение трябва да се на институциите и да го намерят. И депутатите да го гласуват. Дали този закон, който в момента се коментира, аз не знам, не съм специалист, но мисля, че трябва да има такова решение балансирано. Имахте едни статистики, не знам дали са се променили. Над 2 милиона и 200 хиляди българи живеят в бедност. Над 800 хиляди от работещите, хем работиш, хем си в бедност. Точно така, получават заплата, която е под 60% от средната работна заплата. Нещо в момента, сега, може ли да се направи, за да се промени тази статистика или това са пожелания, дайте да дадем, в момент, в който това не е възможно да се случи. Гледа се бюджет, показани бяха сметките, наречен беше лазания, а не постна пица. И в същия момент сме свидетели на едно изнервене. Аз виждам и в репортажите, едни хора казват, просто ни писна. В същия момент властта показва едни други таблици, които сравняват колко по-лошо е било в години назад. Но сякаш никой не иска да слуша подобни сравнения. Дали е било по-зле, иска тук и сега да е по-добре. Аз казвам едно единствено нещо в вашето студио постоянно и го повтарям и не само от тук. И от площада на 27 октомври миналата година, ако се спомните, с 10 000 души, казахме. Единствената алтернатива в момента е случая доходите, което може да бъде направено. Не само бюджета. Ние бюджета, което сме успяли, сме видяли, убедили сме властта, тя дигнала така. Но това са 450 хиляди души, които получават заплати и свързани с бюджетни системи. И учители, и лекари. Останалите 2 милиона и половина работят в частния сектор. Значи истината е, че увеличението на заплатите в частния сектор е решението. То не става с магическа пръчка, става те хора, които са по площадите, заедно с нашите синдикалисти, ето ги има, от 25% в фирмите има синдикати, да поискат в момента увеличение на заплатите поне 10%. Да, естествено, там, където не е увеличено през тази година. Има на маса места дигнати заплатите 10%, но много места обаче увеличението не е факт. На финала, извън коментара и анализа, който правите вие, такъв протест може ли да се окаже, че го подкрепите или ще пазите дистанция в... Аз казах преди малко. Всеки един, който протестира за заплати и това е автентичен протест, е подкрепен от нас априори. Преди още да излязва на улицата и не е необходимо да е само на улицата. Реално дали ще се включвате в такива протести, дали ще се разраства това на което... Не сме обсъждали в нашите органи това, но мисля, че е ясно, че хората имат основания и това трябва вече да е достатъчно ясен знак за управляващите и за работодателите в нашата мила родина да разберат, че няма алтернатива в увеличението на доходите. Това е решение според мен. Няма как да намалят цената на бензина драматично. Дори да падне с 5 стотинки и 6 стотинки, това няма да реши проблема на българина и няма да го усети той, че е истински по-добре. Увеличението на заплатите обаче с 50, 60, 100 лева поне на месец, от тук нататък за всички заплати, според мен е възела, който хората би трябвало да разберат, че там трябва да полагат усилията и там трябва да се насърчат всички заедно да искаме повече пари. Благодаря ви, Пламен Димитров, с коментар в студиото. Сега новини.